сърцето на очарователните пейзажи на Норвегия се крие скрито съкровище, чакащо да бъде открито. Добре дошли в Берген и Лофотенските острови, където магията на зимата разкрива истинската си красота. Берген – град, който се гордее с уникална комбинация от култура, история и природни чудеса. Със своята оживена атмосфера крайбрежната ивица Бриген, включена в списъка на ЮНЕСКО, е свидетелство за вековно морско наследство. Ярко отцветените дървени къщи се редят край брега, създавайки очарователна, която е направо като от приказка. И само на кратко пътуване от Берген ще откриете рай на спокойствието и приключенията – Лофотенските острови. Сгушен сред арктическия кръг, този архипелаг примамва със своите драматични пейзажи. Величествени фиорди, заснежени планини и девствени плажове превръщат Лофотенските острови в убежище, както за любителите на природата, така и за търсачите на силни усещания. Това, което наистина отличава Берген и Лофотенските острови, е тяхното хипнотизиращо зимно чудо – северното сияние. С падането на нощта природата прави необикновено шоу. Танцуващите полярни сияния, симфония от живи цветове в арктическото небе, оставят незаличима следа в душата ви. Зимата тук е истинско преживяване. Впуснете се в приключение с шейни с впряг, усетете порива на вятъра върху лицето си, докато се втурвате през заснежени гори. Спускайте се с ски по девствени склонове или зимен риболов върху замръзнали фиорди. Това са моменти, които ще останат с вас завинаги. Отвъд спиращите дъха пейзажи, топлината на хората е това, което наистина кара Берген и Лофотенските острови да блестят. Прегърнете богатата норвежка култура, споделете истории край камината и се насладете на вкусна традиционна кухня. Това е шанс да бъдете част от общност, която празнува радостите на зимата. В Берген имате възможност да се потопите в историята и културата, докато изследвате музеи от световна класа, художествени галерии и процъфтяващата музикална и художествена сцена. Това е град, в който миналото и настоящето съжителстват в перфектна хармония. Берген и Лофотенските острови, тези зимни дестинации са доказателство за вдъхващата благоговение красота на природата. Те са платно, изрисувано с магията на северното сияние, сцена за вълнуващи приключения и убежище на топлина и традиция. Елате, станете част от историята, която природата плете в Берген и Лофотенските острови. Открийте очарованието, създайте трайни спомени и оставете зимата да разгърне вечния си чар. Берген и Лофотенските острови – зимно пътешествие, което никога няма да забравите.